стресова реакция. Кое провокира тези състояния на стрес? Това са стресорите. Разпознаваме ги като химически и биологичен агент, състояние на околната среда или външен стимул или събитие, което причинява стрес на организма. Как изглеждат тези стимули? Ето как. Най-висока консумация на енергия изискват емоционалните стресори или психологически стресори. Какво включват те? Състояние на неизвестност. Когато очаквам да се случи нещо, не съм информиран какво точно може да се случи и се притеснявам, може да е абсолютно невинно нещо, но моите притеснения, моята тревожност може да ги мултиплицира, да ги хиперболизира, да ги увеличи до така степен, че те се превърнат в чудовища. Съответно имате други състояния, които могат да бъдат високо стресогенни и това са ето тези събития, които ни карат да бъдем приковани някъде, да очакваме да се случи нещо, като например да се намираме в предоперативен период. Чакаме операция, не знаем какъв ще бъде резултата. Ако има някакви усложнения по време на операцията или има нещо, което излезе като резултат, тогава вече нещата могат да бъдат проблеми. Натрупване също доста сериозно се постига, когато един човек не е изградил добре средата, в която живее. Виждате тук, особено в дома, един човек трябва да се чувства спокоен. Когато си отидеш, трябва да си в средата, в която да можеш да възстановиш силите си за другия ден. Да няма прекалено много шум, да няма прекалено много притеснения, да не е претоварена среда, да не дава възможност да можеш да си откриеш пространство, което е необходимо, за да регенерираш себе си. По същия начин имате и събития от живота, които понякога ни натоварват прекалено много. Една травма може да бъде тежка и може да се преживее тежко, когато един човек не се чувства добре, нормалният живот не се случва толкова лесно, особено ако не сме имали грижата ние предварително да се подготвим за тези травматични моменти. Какво включва тази предварителна подготовка? Качество на взаимоотношенията, познание, свързано с опасностите, в случая говорим за стрес или други възможни опасности, наши състояния, които можем ние самите да поддържаме, например, физически трябва да поддържаме физическата си форма, това е много важно. Емоционално също трябва да отидем отвъд това, което в най-ограничения начин някои хора виждат, да седиш пред телевизора и да гледаш. Не, да излезеш, да се насладиш на безсмъртните шедьоври на човешката култура, театър, опера и така нататък. Особено за учителите, да живееш във времето, в което си, да слушаш музиката, която може да ти позволи да припознае твоята душевност. Продължаваме с стресорите на средата. Много често средата може да провокира допълнителна възбуда. Виждате, горещината, студа и шума са предиктори за подобно състояние. Особено тежко изглежда и при населеното пространство. Обикновено, особено в някои училища, се струпват малко повече деца, отколкото трябва. Така че нивата на възбуда, когато има повече хора, повишават риска от стресови състояния, които автоматично препращат към агресивни прояви. Още нещо важно трябва да кажем, което може би не е заложено в тази презентация, че между стрес и агресия има корелация. Един човек, който е много стресиран, е много по-склонен да прояви агресивно поведение. И накрая имате стимулите, които за съжаление са изключително популярни в резултат на неконтролируемото разпространение на тези възбуждащи напитки, включително шумящите опаковки с висококалорийните десерти, особено при децата, които могат да бъдат унищожителни като ефект. Водят до наднормено тегло. Наднорменото тегло е част от този проблемен момент, в който ние вече не можем да осигурим контрол. Тоест един човек, който е свръх калориен режим, вече се предполага, че ще бъде доста по-проблемен за овладяване на някои